Програма следва моят тема. Кратки път от кипето за честен кръст, който е малка съд. Днес си да се вмести във времето. Ще се към по-скоро да изложа тези и някакви неща, които са структура на текста, а не толкова не толкова ще се сложи на един друг на цитиране и клинични субилизи. Дори на сен поглед пробягва през литературно-историческия календар от края на 70-те и началото на 80-те и 20-те век. Ще установи, че появата на Борис Христов в литературната публичност на НРБ се случва дезапелационно успешно, сривно, категорично. Само за 5 или 7 години. Поетът завладява българската поезия, става не некоронован владетел, но съвсем за кратко, за да напусне завоюваната територия, се ритуален жест, отигран също властно категорично. И този отказ от властта в политическата държава, извършен в цялата си пълнота през поетическия почерк и езиковото поведение, всъщност продължава да отеква десетилетия след това, да възпроизвежда същата тази символическа власт на читателството и литературно-историческото уважение, част на началото на 21 век. До този ден, може да кажем. Победата на Борис Христовия почерк се преживява най-интензивно в сгъстеното време от 77 до 82 година, съпроводено от критически адмирации и спорове, от институционално признание, масово читателско обожание и безпрецедентно влияние върху писането на стотици български медии, от древности последователи до легион и Григор. След проточилата си дебютна фаза между 75 и 77 година, остават 5 години, в които бързи кара се разгръща чудото на появата и чудото на ритуалното дръпване на поезия. Аз не познавам друг човек, направен така набързо. С такава пряко самоописваща реплика на ситуацията на внезапно признание започва стихотворението Христова възраст. Каква е тайната на това магнетично явяване на последвалото на пропуската? На какво се дължи успехът на дебюта вечерен комплект и въздействието от опразването на терена на актуалната поезия след втората самостоятелна стихотворение честен кръст? Защо и как отказът от поезията продължава да излъчва значение? Един предварителен отговор би започнал от наблюдението, че тази своеобразна поетика на отказа не е резултат от постепенно постигнато прозрение, а рано приета съдба и предварителен избор. Отказът е програмиран още в дебютните заявления на поета. Борис Христов всъщност не само приключва с отказ, но и започва с отказ. Отказът е сърцевината и на него е изнесен манифест и на неговото ритуално споколение. След няколко годишно предлагане на самостоятелен авторски ръкопис, чакане на редакторско одобрение, средата на 70-те години Борис Христов склонява да дебютира с цикъл от 15 стихотворения, заглавен на Седмия ден, в сборника Трима млади поети от 75-та. Компания му прави циклите на Борис Парушев и на Екатерина Томова. Впрочем, трябва да ви ясно е да се извиня, че на почти всичка глас, който е прекрасно познавач на тази поезия, ви съобщавам по някои доста известни неща. Впрочем, това е един от първите поредицата колективни дебютни сборници, станали известни в иронията на писателския фолклор като братски мобили. Формат, който се оказва устойчив за вестител на първата книга при представянето на млади автори през 70-те и 80-те години. Това е куриозна и малко паническа реакция на държавната издателска машина да отговори на повишеното предлагане на заглавия на поети дебютанти. Струпването на множество нови имена от различни генерации и техните неиздадени ръкописи предизвиква задъхване в издателствата, които се опитват поне да маркират някаква частична грижа за младите, предлагат момичати форми на обучествяване, чрез които да овладеят ситуацията на постоянно къкрещо недоволство. Сборниците братски мобили, като че ли за момент компенсират и неравността на държавния монопол по издаването, но не успяват да се справят с усещането за поколенческа криза. Постепенно се формират колективни нагласи, сред поне две генерации поети, които се преживяват като блокирани, отсрочени, закъснени, недоосъществени, маргинализирани, претупани или забутани, както си го харесва. Сред тези автори се оказва и Борис Христов. Още този труден и частичен пробив от публичността оставя трайна сянка върху следващите изричания и жестикулации на тогава 30-годишния поет. Темата за посрещането и оценяването и недооценяването на поета ще бъде лайтмотив на няколко централни за творчеството му следващите.
Докато тръгна този цикъл, заедно с още няколко публикации, предимно Плама, за които пряка лична заслуга има редактор там Иван Цанев, се превръщат в ускорители към самостоятелния дебют на Христов, проварване с издателство само година и година по-късно. Да се върнем към цикъла в Ново Младеж. Можем да отбележим няколко вероятни намеси на редакторско цензурския апарат на Сладъка. Например, в представящите угодни думи, Иван Царев цитира част от стиха «Тромбетът на Армстронг, горещите рече». А в книгата това стихотворение го няма, то остава завинаги последната за 74-та година книжка на списание План. Очевидно в ушите на редакторите Армстронг все още е доста проблематично име, теква преверено чуждо по-американски, за да звучи както лирическата ситуация в едно българско-южно село, което майката чете стиховете на сина си, така и да бъде очевидно алтер-его на поета-музикант, от нещо обърнат към прииждащата по радио вълните на света черна музика. Въпреки сегрегиращия ефект на такъв тип издание, критиката все пак отличава именно Борис Христов между тримата млади поети и не само сред тях. Атанас Свиленов посочва, че именно Борис Христов се откроява в сборника като най-ярка политическа индивидуалност. Минко вече бе още по-категоричен, аз не изпитвам никакви колебания в младата ни поезия, идва още едно свежо, оригинално лирическо дарование със своя мисъл, болка и слова. И Венчев и малко по-късно много други критици и литератори посочват сватбата на мама, стихотворението, което им отваря очите за появата на новия голям поет. То става едно от емблемите на Борис Христовата поезия и нейния публичен успех. На цикъл на седмия ден са включени още няколко знакови стихотворения, които трайно ще определят тематично езиковите зони на тази поезия. Графика, август, особено сам, след това известно като Световно кафе, на седмия ден Конче море. Още в този преддебютен цикъл се появяват нагласите на географичния лирически герой не просто да игнорира активизма, но и да естетизира, било той и самоиронично склонността към съзерцателно бездействие, незаявения избор на неучастие. Цял ден се скитаме с вечното наше тъжно очакване на потенциално изпитане и героят Талос, който ще пътува към морето, но години се бива в камъка, няма отиване, няма завръщане. Скуката като универсална категория властва в целия цикъл. Да се направи нещо само да не е скучно, някой кой е в тишината и спива острия гвозди на скуката. Житейският празен кръговрат, който произвежда само течение, животът е готова, не ни виждане, отваряне и затваряне на книга, Да, още тук личи последователно поведение, дистанцирането спрямо социалния успех, който предварително е преценен като подчертавам и постижим. Вечерен тромбет е дадена за набор на 25 януари 1977 година и излиза от печат доста бързо, 4 месеца стълба на 25 май 1977. Тиражът е 1110 бройки, съдържа 25 сътворения, като от цикъл на 7 ден са прехвърлени 7. Всичко личи, че повечето от новите 18 поколения Борис Христов написват нещината около дебютна фаза на 74-та, 5-та и малко от 6-та. Поговаряйки се на своята новопридобита зрелост и търсейки автобиографична цялостност на самостоятелно си представя. Младият поет се вслушва някои съвети. Марин Георгиев свидетелства как заглавието на книгата е предизвикано в ресторант на СВП от Иван Цанев, който убеждава Борис Христов да напишете специалности в отворение към вече събрания ръкопис да му бъде като програма на ЕЦТА. Така се ражда вечерен тромбет. Този поетически манифест просто усилва строгия автобиографичен проект, върху който се основава цялата книга. Подредът на стихосбирката следва особен тип повествователна структура в кавички, започва с ретроспективния лирически текст «Конче моя», след който се нижат епизоди от живота на автобиографичен лирически герой през детството, през провинциалното обезвреме и музиканската младост, към поетическо усилия за надмогване на съществуването до метафизическите проекции на битието след смъртта. Дори особената издателска бележка на първия маншет на корицата, въпреки нездържаната си тривиалност и оценъчна сдържаност, сякаш представя завършено, открояваща се, нова личност. Първата стихосбирка на Борис Христов не среща с едно своеобразно дарование, личното преживяване, поведението, ежедневието, чувства и състояния са се превърнали в художествени откровения и обобщения за човека и битието. Възвестява се нов поетичен характер и характер на човек, а особено важно за моята теза, от 70-те години на нашия век с неговата усложнена психика. Прави впечатление, например, как в сравнение с цикъла на седмия ден са изчистени всички зимни стихотворения, студен, чай и млад. Във вечерята опет вече напълно власт палята.
То става сезонът на Борис Христовата поезия, може би защото това е сезонът на отказите. Него дълбокото бездействие е оправдано, превръщайки се в привидно действие. Действие, нали, при размиването на очертанията на хора и предмети в световена панорама. Точно през лятото на 77-ма тръгва високата вълна на признание, носеща славата на вечерен платен ния. Радой Радикович на шега препоръчва всъщност предрече. Непременно притежавайте тези стихове. Книжка все едно няма да си купите. От библиотеките трудно ще ви намеря. Къде 5000 библиотеки са се вредили при 1000 тираж? Тогава си вземете една тетрадка с 50 страници и си я припишете тази стихове. И други такъв човек, Петро Танчев, се слушва в този свят. След години по повод дискусията около поемата Честен кръст, Петро Танчев признава как е чел вечерен трупет, препечатан от циклостил, и свидетелства, че тогава мнозина е преписват на ръка. Успехът на този дебют няма прецедент в поезията от епохата на НРВ, и се струва и не само тази епоха. Критиката се надпреварва в адмирациите, един след друг в печата се редят възторжни отзиви. Първо през август 77 година, Божидар Кунчев, Питър Риторичен. Това е първият, който се отзова собствено за тази календарна първина. Трябва ли да се съмняваме, че звуците на този вечерен трупет, който притежава Борис Христов със сред най-хубавото, което е създава нашата млада поезия. Здраво Неко възкликва, че вечерен трупет е неповторима книга, нейният автор, свежо и оригинално дърване. После в литературен фронт Светлозаев е сякаш по-сдържан, намеквайки за слабост и за маниерна напрегнатост, за стихотворения, които не са еднакво добри, но акцентира върху симпатията си към книгата и върху метафизическата тръпка, свидетелстващата за по-дълбоки и зрели нюанси. През октомври Радой Радин подрежда в текст своя устен възторг, за да обяви вечерен трупет на Борис Христов, се открява и изясява самотен и привлекателен поет, просто те превзема, от кога ли се четеше такъв поет. Тук е ясно, писанието на себе като главни сетените също реагират, колкото могат, чрез обмяна на Бунгари, Константин Ненков, извън столични издания и т.н. Изобщо нов поет, нов език, нова вселена. Такова рецептивно смайване българската литературна среда сякаш не познава. Главината на всеобщото признание се носи, повече читатели, критици и поети, заразително повтарящи почти и мислещи хвалебствени фрази. Институционалното одобрение в края на 77-ма година идва колко драматично, толкова и изненадващо. То се случва на третата национална конференция на младите литературни творци, а малко след това се отразява в форма, която като че ли е най-голямото доказателство за институционално признание, прием в Съюза на българските писатели, само след първа книга. Книгата стига до второ издание през май 79-та вече в тираж 3200 бройки. Да рационализираме или по-скоро да социологизираме възторга в края на 70-те, колкото може. Една от причините за глобалната популярност на вечерен трупет е в ефекта от метафоричните мрежи на идентификация, които почерката на Борис Христов хвърля върху публиката от края на 70-те. По закъснение дебютант внезапно обобщава житейския и лирически опит на друг от поети и читатели след 68 година и същевременно отваря българския поетически език към различна изразност, съчетаваща паметта за множество литературни образци с по-рядъл екзистенциална и пределно лична автентика. Разпознати като изразител на човешките надежди и на нереализираните социално-художествени проекти на генерационната общност от интелигенти, произхождащи предимно от българската провинция на 70-80-те години. Още преди това, по повод цикъл на седмия ден, Минко Бенчев разгадава колективния субект, който в писането на Христов намира свой лирически говорител, подхванал един надличностен проблем. Цитат. Същината на този проблем е какво да прави младия човек от запутаната провинция, от малкото си поселище, какво да прави със себе си, на къде да насочи енергията, деятелността си, когато напусне орбитата на работния си. Бенчев, макар и да ограничава проблема, все пак го появява. Разбира се, че не става дума просто за свободното време на живеещите в провинцията Марко Дигер по 75-те. Остава дума за професионална и човешка осъщественост и неосъщественост, за битийни дилеми, които имат трайно неразрешение. Спряло го време на десетилетието на 70-те. Ето са на тази поезия. Светлозар Игов казва, в нея виждам чувствителността и мръсствеността на цяло едно поколение. Едно поколение, формирало се в последните 30-летия, породено в недрата на обикновените трудни хора и така нататък.
Той ранен предлага по-общи, има достатъчно показателна констатация. Тази съвсем клиничка стихозбирка побира по-обречените проблеми, чертан обречените проблеми, предчувствията и вътрата устойчивост на една народна участ. Появата на вечерен трупет съвпада с напрегнатото уточняване на нови генерационни модели и формати в българската литература. Това се случва именно частично и в крайна сметка, както ще се окаже недостатъчно, на третата национална конференция на младите литературни творци, 30 ноември, 3 декември 1977. Тук има партия за присъствие. А вие ще се държим, че се изказвам. Официозен форум, където се предотвръждава връзката между литературата и политиката при новите влади, преглеждат се и уточняват позициите на ръкоположения авангард, литературното поле на ЕР. Симптоматично на него се лансира и на практика се отхвърля идеята за поява на юнско поколение в българската литература. В първия вариант на доклада на председателя на СВП Пантелей Зарев, тази идея вероятно е по-скоро насърчена, но по съветното отдел изкуство и култура на ЦК на БКП тя попада се някои моменти, цитирам, които се нуждаят от прецизиране. Така Зарев в официално произнесената и публикувана версия на доклада стига до зачерпване на юнско поколение. Ето по какъв начин. Да бихме посочили старанието на някои млади лирици да бъдат особено критични, да са въплъщение на това, което ни характеризира като юнско поколение. Ако имаме предвид най-добрите постижения на младата поезия, не можем да отречем, че сдържано и непатетично младите поети стигат понякога до значителни, би казал, даже силни философски обобщения. Заедно с това не можем да не отбележим, че тихата лирика създаде една нетрудотворна лирическа емерция. Своята безпомощност тази лирика често пъти търси прикритие за перифразата и повторенията за екстравагантната метафоричност. Не е случайно в нея и онзи зъл критицизъм, който е по-скоро озъбване или гримаса, отколкото вътрешно чувство за етично единство с прогресивните процеси. Тук вече има разминаване с духа на юнгския плен, това е предходната година, 76-та. Един плен, който в момента абсолютно не е случайно да забравя. Никой тук не знае какви точно програми е приемал. Неговата идея за съзнание чрез критика, неговата идея за съзидание чрез критика се измества от позата на един измислен фалшив скепсис. Затова ни е и трудно да говорим за юнско поколение в литературата, като имаме предвид, че юнгският плен изисква творческо съзидание чрез критиката, а не критика за самата критика. Въпреки риторико-идеологическият завой в доклада на Зарев, формулата за юнско поколение остава да се върти на конференцията, а отделни автори се припознават чрез нея. В режима на дискусия може да разкажете как това е интересно. Основание за такова припознаване дава самият Тодор Живков, който в словото си пред конференцията обявява юнския пленум на ЦК на век 86-та за много по-висок етап в творческото развитие на априлската линия. И в този смисъл би могло да се говори, казва той, за сегашното младо литературно поколение, като за юнско поколение. По-нататък Живков възпиращо уточнява, че и априлското, и юнското поколение са поколения на нашия неспирен социалистически възход, че между тях има дълбока приемственост и връзка, че това са поколения израсли и оформили се върху основата на априлската линия на партията, но отново дава карт-бланш на новите млади. Цитата. Ще се радваме, ако вашето поколение се изяви в литературата и в живота като убедителен носител и борец, но осъществяваме идеите и проблемите, които постави юнският плен на ЦК. Макар и привид на благосклонен към младите, директивният дискурс на Живков блокира публичното разгръщане на евентуален генерационен конфликт, който плее българската литература през 70-те и по този начин осигурява хвази приемственост, която означава предварително обезличаване на всяко ново поколение. Още повече, че по това време почти всички литературни институции вече са овладени от представителите на априлски. Някои от младите автори обаче твърде ентусиазирано посреща думите на диктатора и се заемат да строят прекалено оптимистични хипотези за своето генерационно утвърждаване. Димитър Шумелев вижда свой шанс, Марина Лидия дори и така нататък. Показателно е, че има Лидия, защото това е важно. Но неуспехът на подобно начинание е програмиран. По-важно е обаче да регистрираме тъкмо това желание и усилие за проясняване и налагане на образа на нов колективен субект в българската литература и прякото му съотнасяне към ефекта от появата на вечерен плакат. Конференцията се използва за даване на заявка за вземане на гостови позиции в литературното поле. Изказванията на Таня Присиров и Марин Георгиев пряко полемизират с отношението към младите автори от провинцията.
Дори в основния доклад на Пантелей Заев се отбелязва, че малко поколение се отличава с много изразност и много ъгъл на зрение. Пред изброяването на Заев на най-забележителните млади поети, Борис Христов, който току-що е издал първата си книга, в дългия поменик всъщност е посочен веднага на второ място, веднага след Калин Донов. В доклада на поезията, произнесено от Здравко Петров, също е отделено подчертано голямо място и адмириран, като са посочени адмиративните мнения за Борис Христов на Елисеята Багряна, Георги Джагър от Павел. Борис Христов някак изведнъж се оказва, може би, най-убедителният говорител на поколение. Но нека бъдем ясни. Не на имагинерното и на осъщетено юнско поколение, което все пак си мечтая за владеене институционалното върхове на литература на София и по-скоро се състои от амбициозни комсомолски поети и литристи, млади членове на БКП, синове и близки на кадри от висшата литература на политическа литература, директно дори синове на писателство, областени в това време писателство. Впрочем, една от хипотезите е, че всъщност конструктор юнското поколение има опит, при това наистина да се съпилното участие на Заев, както казах, т.е. спрям, да бъде лансиран именно с оглед на обслужване на литературната политика на, така да се каже, синовете, на част от синовете на областените писатели. С публичното признание на Борис Христовата поезия, естетизиращата му вечното неслучване и признаване се идентифицира общност, която условно бихме нарекли извън столичното поколение. В случай обаче провинциализмът не е толкова географско-административен маркер, знак за относително дистанцирано от силовото поле на държавната власт и литературно присъствие, т.е. знак за отсъствие от властовия център. Текстовете на Христов непрекъснато се усеща алегорическата алтернативност на провинциалното културно пространство. Многократно изтъкванията в автобиографизма на Борис Христовата поезия предлага в чист вид образа на неговия лирически герой, провинциалният мислител, интелигент, самотният човек или човекът в ъгъла, сирак. Това е персонаж, който трябва да живее с някаква предварително приета, значима социална и човешка загуба. Какво прави този герой? Очаква, мисли, наблюдава, като че ли демонстративно бездействие. Същия брой на литературен фронт, посветен на откриването на третата конференция на млади литературни поети, подборката от Флоби на млади поети е включено в стихотворението Самолетът закъснява. Алегорическа реплика към ситуацията на обречено очакване, незаминаване на случка. И преди българската поезия е населявана с лирически персонажи от украинското общество, и из нея се е скитал не един малък човек. Малкият човек, впрочем, е сред предпочитаните персонажи на преходност и учител на Борис Христов от тия преди. Но за първи път при Борис Христов тъкмо маргиналът, самотникът, присъстващият въгъл, провинциалът, е не просто на фокуса в центъра на лирическата ситуация като същностен проблем и битийна ценност. Единственото важно нещо е гласността. Но колкото и да е важен, този тип персонаж не може да бъде онази най-висша ценност, която изпълва високия екзистенциален хоризонт на фотографичния герой. Той се нуждава от друг образ и друга поезия на тия. Статутът на лирическите персонажи на финали е разколеван от този друг образ, повеждането на образа на поета. Поета според това отдадения, чутия, четения, огласения, макар и не съвсем разбран поет, това е точката, в която маргиналът напуска социалната покрайнина, зачерпва всякакви социални координации и голяма нагоре, като вълк невесен. Почеркът на Христов не само свръхромантизира поета, но и го извежда в друго качество на съществуване. Само пише стихове, самотният човек ще оставя една сълза в очите и литерското на коментари. Когато стихотворен се появява персоналът на поета и един музикант, изобщо творец, значи настава време за символ на победа. Запорито надмогване на състоянието на очакване и изключеност, метафоричен поход към метафизичните тези. Поетът е представен в лирическия свят като компенсаторен, извън реален персонаж конструкт, победителят в края на веригата от поражение. Автомаргинализацията е социалната цена на неговата постигната творчество. Точно тази лирическа поза, преминаваща понякога с оголена романтическа декларативност, в оголена романтическа декларативност, действа заразително литературната среда на късната народа. Такава демонстративна свобода въгъл на обществото е изключително привлекателна за мнозинството поети, читатели, сценаристи, спектакли. И те започват да усвояват театрално игра на социална роля. Един текст за Борис Христов, писан по 50-годишни юбилей, 50-годишни юбилей,
Михаил Неделчев подчертан, проблематизираш необвинен патос от допуска. Само да не се откажат. С част от стиховете си, с други текстове и жестове, поетът сам създаде около поезията си, около съкровените си стихотворни повести, елегични, провинциално самотнически, една театрална паракултурна среда. Тази театралност, това вторично разиграване, влиза в странно противоречие с тишината, която строеше в тях, с мълчаливостта на самотния човек, на човек първо. Но вторичната публичност на една поезия и на един поетов лик са най-често програмирани още от стила на същностните стила, от тяхната евентуална откритост, обличаща диалогичност или подчиняваща епичност край на стадия. Това усъмняване за вероятен ефект, както на рецептивния произвол, на който е подложена поезия по Борис Христов след 72-та година, така и на все по-масовите употреби от други изкуства и жанра. Но дали, както загадва Неделчев, не става въпрос за особено вътрешно текстово предразположение на Борис Христов на лирика към такива употреби? По-ясният отговор се намира някъде от началото на 70-те години. Тук обаче, много напредък на времето, прескачам позоваването на честен кръст и е достатъчно добре. Знаете тези текстове на отказа. Отказът е прокламиран като завръщане във фазата преди полученото признание. Значи това е връзка с това, че ще се завърна към доброто време, но не знае, не искам и не мога да знае това. Останалите стихотворения показват, че изход по хоризонтала не съществува, защото там или има стена и нищо друго, или корабът е опразнен, на него е същото, така и не отпътува, или самолетът не завинава. Ситуацията на социален вакуум и безкрайно изключване отзема всички текстове честно. Изходът е възможен единствено по алегорически вертикал, нагоре, като метафизичен изход, своеобразно трансцендиране, или надолу, като летален изход, който почерпът отново проектира като метафизичен. Лирическият герой на честен кръст вече директно обявява. Няма да играе играта. В този отказ има пасивно противопоставяне с потокото и гордо в етиката си оттегляне много и доброволно окончателно укриване в тишината на Щърбена, в пресметливия уют на чувството за превъзходство на поета на всички останали. По този начин, Борис Христов всъщност отиграва един познат ефект на несъпротива, който обаче, макар и с дежурни идеологически гримаси, е приет от официалните критици и литературните институции в МРВ. Те някак изненадващо склоняват да преглътнат този публичен отказ. Разрешават. Така, името и писането на Борис Христов остават като едно от най-силните вдъхновения за новите поети от 80-те години, но едновременно с това биват инкорпорирани в системата на късния социалистически реализъм, макар с оговорки и с кърцане на зъби. Лирическият герой на Борис Христов и системата на социализма сключват неписан пакт за ненападение. Как? Чрез неписан и все по-масово усвояване на вече написан. Отказът на поета е прият с облегчение от институционализираните писатели и критици, а от някои с радост, че се сбъдват тезите им за детската смъртност на таланта и за ранното изчерпване. Като цяло обаче случаят с отказа в честен кръст понагледява какъв модел на алтернативно писане може да бъде едновременно адмириран от публиката и преглъснат от институциите в нея. Как позволената свобода на едно интелигентско младсинство, естетизиращо социалния провал и политическия дезангажимент, може да бъде масово харесвана и институционално призната като успешна литература. И това е една от причините през следващите години епигоните на Борис Христов да се нарият като пчели на мед, а литературно-политическото десетилетие на 80-те да бъде толкова дълго. Поезията на Борис Христов се превръща в алтернатива на социализма предимно чрез създаването на фигурите на житейското поражение и на публичния отказ, чрез самоустояване в доброволното самоотстраняване на поета, отиграно на нов поетически език, като вярах в социолитературен жест. Вярно е, че Борис Христов извършва всичко това като върху сцена, която го празва с добре поддържана митична осанка и поема в посока към други светове на изкуството и на свободността. Но също е вярно, че в изградения от него лирически свят остава да живеят няколко поколения читатели, критици, поети. Повечето от тях оттам се забрави, къде точно днес е поет, но все така предано обитават неговия свят от 70-80 години на 20 век, като дейни зрители и наблюдателни участници. Извършващия литературно-исторически сериал. Всички обичат.